Както най-вероятно сте разбрали от наши предишни видеа, ние сме вносители на горивни камери от фирмата Hochster. Hochster е немска компания, която се занимава с производството на горивни камери и аксесуари за тях, но са един от високия клас горивни камери. Те предлагат и такива, които са изработени по поръчка с доста големи размери, но един от продуктите, които предлагат е системата за горивен контрол, която ще монтираме на обекта днес. Тази система общо взето представлява една клапа, която контролира свежия въздух, който е необходим за горенето на камината. Днес в случая ще монтираме ето този вариант, HOS A. Тук идеята на контрола на свежия въздух е свързана с желанието на немските инженери да използват и горенето на дървесината максимално ефективно. Тук искат да автоматизират процеса, така че крайният потребител просто да зареди камината, да я запали, тя да се разгори, да затвори вратата и след определено време, по което може да се настройва от крайния потребител, горивната камера да влезе в режим, който достига една определена температура, която я поддържа, и при отварянето на вратата клапата пуска повече въздух, при затварянето го намаля и всичко това може да се контролира по предварително зададена карта, която крайният потребител може да променя. Но тук идеята преди всичко е ефективното използване на горивото, което в случая при тези горивни камери е дървесината. И вече сме на обекта, където виждаме как започват самия монтаж. Това е комина, който е оставен от строителя. Той е квадратен и ние трябваше предварително да направим един нераждаем преходник от квадрат към кръг, за да може да свържем димоотвода, който бяхме избрали в случая. Както виждате, отзад има и изолация, шумоизолация към съседната страна и тук беше доста деликатен момент да изолираме всичко, за да няма проблеми в бъдеще. Това е и свежия въздух, който е оставен от строителя. Това е и горивната камера, която пристигна след доста чакане поради транспортни проблеми, но все пак дойде жива и здрава и трябваше да я поразглобим, за да я сложим на място, тъй като беше доста тежка. И тук е вече в процес на изграждане на изолационната камера и това е доста добър момент да ви покажем и датчика за вратата. Това е червения му кабел. Всички кабели ще отидат отляво, където ще бъде самата клапа и контролера, които ще седят доста скришно в цялата конструкция на готовата камина. Това е и датчика за температура, който влиза в специална пробка, оставена от завода производител в горивната камера, и след като сме монтирали тези неща, може да продължим нататък с монтажа на горивната камера. Изолационната камера се довършва в този етап, но това е хубав момент да се види отвътре какво става, тъй като все още не е затворено. Както съм казал и преди, транспортните болтове трябва да се махнат на хокстерите. От двете страни има и такива червенки местенца, в които те са сложени да държат тежестите, които придържат вратата, която е ето тук. И се вдига, като се дигне нагоре, да остане на място. Вече е вързана. При горивните камери, които са поръчани с електронен контролер на свежия въздух, ръчния трябва да седи винаги отворен. Ето тази стена отгоре цялата ще се покрие с камък. Мястото е малко. Както се вижда, е доста близо камената до изолацията. Това не е проблем, стига да има малко разстояние между черното, което най-много се нагрява. Ето това е отвора за свежия въздух, беше от другата страна, преместихме го. Както знаете, хокстерите могат да си слагат свежия въздух на 4 различни места, според зависимост от модела. Това е кабела, който оставя строителя за захранването на системата. Тук отдолу е тръбата за свежия въздух, която затворихме и ще трябва да преместим тук отвън. Този кабел е доста деликатен. Не трябва да го пречупвате по никакъв начин. Написано е много изрично в инструкциите. Доста малко е местенцето за тази горивна камера и е
Беше предизвикателството да я сложим тук, но се умяхме да я вкараме в рамките, които е оставил строителя. Вързахме я с този път с гофре. Ето това е преходник на Вилпра. Както виждате, гофрето влиза ето тук, в този преходник, който преходник застава в отвора на горивната камера. Също нещо го има и горе. Тук е една чупка, трябваше да направим. Всичко още се довършва, това не е финалният резултат, но е много добър момента да се покаже всичко отвътре. А ето и от лявата страна, където е самата клапа за контрола на свежия въздух. Това е кабела, оставен от строителя за нейното захранване. И тук са всички останали кабели. Клапата трябваше да сложим доста близо до горивната камера, за да може да се вместим в чертежа, който беше оставен от строителя и дизайнера. И всичко, което виждате тук, няма да се вижда, тъй като отпред ще има един голям шкаф, в който ще има едни такива секретни отвори, в които ще може да минава въздуха, примерно за решетката, за да може да се стига до контролера. Това е компютъра и това е дистанционното, което се свърза с Bluetooth с компютъра и в реално време вече показва температурата. Първоначалното запалване на камината трябва да се оставя така отворен малко вратата, за да може да наемне и тогава вече след определено време, след като е затворена вратата, се включва системата за контрол Значи на в момента, въздуха. в който ти дигна вратата, то разбра и пусна повече въздух, за да може да не се опушиш. И в момента, в който затвори, намали въздуха, за да поддържа температурата и кривата, която си задал чрез настройките. И с тази проба завършва и нашия монтаж. Нашата работа приключи. От тук нататък са колегите с камъните, които ще довършат камината в готов продукт. Бих казал, че системата за въздуха работи много добре. Има дори и вградена функция, когато спре тока, тъй като ние това го тествахме, клапата да се отвори автоматично изцяло и да може да се използва ръчния режим. Ако имате каквито и да е въпроси по отношение на камини, горивни камери, дори ако искате да си ги монтирате сами, ние сме открити към това, не се притеснявате да се свържете с нас. Благодаря ви и до следващия монтаж!